Аз съм Тео и днеска съм подготвил компютъра, затова правят сервер. И така, сега ще я покажа. Не е много голяма. Значи тук е някакво водопадче. Място за отдих. Тук нали, пътека към главната ни база. И тук първо една къщичка, малка, но детална. Горе има честове. Ето. С Ender първо му е скачил, ако съм на Game of и игра в сервера. Ето, тук като основи. Детална е къщата. Ето така. Тук е ферма за кокошки. Автоматична е. Долу се помнят. Това не е просто, но направо съм. Тук също една доста детална къщичка. Брин къща. Ето. Тук влизаме и тук има детайли. По пода има доста детайли. Отзад тук също има детайли. По самата къща отвънка няма толкова много. И тук е тия обърнати стълби и това. И входа. Е този. Това сега е главната им база. Така, тук се влиза. И паса надолу. И сме в Enchanting Room. Тук пекарна с някакъв пилон. Насам е портала, Nether портала с Ender Chest, Emily Chest. Отзад е с декорация. Така. Тук също детално и отиваме надолу. Тук малък честрум. Така. Също детайлен. Тук са обърнати стълби. Сега тук мисля, че бяха фермите. Да, ето постарал съм се да направя някаква форма да има. И тук всяка стайчка има такива мапи. Ето това е така. Така. И тук автоматично. Ето така и ще отбирате. Пак. И сега да идем към каквото следва. Тук има. Това е много макин, как си го измислих. Тук ми е леглото. И тук е нещо като гардероб. Нали, си оставам дрехите. За пчелки. После бе! Извинявам се. И сега тук надолу. Това е нещо, нали, като по магазините има такова. Бе да кажем в хотелите. В хотелите с детайлен покрив. Това е банята сега. Тук сега килимчета, ваната. Това е силно огледало, това е мивката. Детайлен покрив. Тук да си оставите кърпата. Всяка си вика килимче. И това беше. Всичко, надявам се ти е харесало. На 14 години съм от Пловдив, да се казвам. И чао!